И сега чуждите ги черпи, докато спал аз ако ти върна не би я преживял на уста. Живота с мен е жега Ал Пачино. Да ме провокираш ми е най-любимо. Давай остави ме и забрави ме. Знам насъм повтаряш моето име, но до край ще отричаш, че помниш и обичаш ме. Обичаш. Ами, той ту работи, той не работи. Значи, нашите са по-специален модел. Може и да ни се засичат нещо чистоти. Митаче, това беше всичко от Торино и Пашата. Сега Преслава ще ви покаже как става. Бурни аплодисменти за нея! До нови срещи, лаве! Добре, ще работи ли сега моят микрофон или да открадна на Торино? Торино, я дай си микрофона. Ти бързаш ли да си ходиш? Паша, ей. Дали? Моя иска, моя. Антей. Сега ще видим. Добър вечер на всички. Как може да не ми работи микрофона? Аз толкова време чакам да дойде това участие в Ловеч. Бъдете сигурни, че вие не сте го чакали толкова колкото аз. Вече трение. Супер. Значи ще останете малко. Ще ме извинявате. Добре, мили мои, за мен е огромно удоволствие тази вечер да бъда заедно с вас. Наистина с нетърпение очаквах това участие. Искам да се забавляваме, да ни е готино. Нека да благодарим на хората, които ни поканиха и направиха тази среща възможна. Моля за вашите бурни аплодисменти. И понеже се намираме на улица Тодор Кирков 5, нали така? Това какво ви говори? Почвам участие с два... не работи това, добре. С два микрофон почвам участието. Давай. Когато казах, за миг се шупих, се загубих от болка по тях. Сега ми